Искам да ви кажа, скъпоценни братя и сестри, за поста и за огромната сила, която Бог дава на своите слуги, когато те постят. Как Бог отваря пътищата и даже при теб да има червено море. Бог ще го отвори на две, за да преминеш ти. Искам да ти кажа нещо, което наистина днес ще насърчи твоя живот и те моля да споделиш това видеопослание, за да благословиш този, който ще го види. От няколко години църквата, в която служа църква съживление, не можем да намерим място, където да се събираме. И наистина мястото, където се събираме, не стана малко. Имахме нужда от друго място, от по-правилно и централно място. И много сме се молили, но никога не сме имали отворена врата, братя и сестри. И точно когато чрез силата на Святия Дух и чрез Божието Слово взехме после молитва, цялата църква от 7 дена верижен пост. През цялата седмица имаше някой светия, която постише без прекъсване, за това Бог да ни отвори вратата, да намерим място, където се събираме. След този пост, братя и сестри, Бог направи чудо. Веднага ни откри място, къде да се събираме с добри финансови условия, които можем да поемем, и промисли за всичко останало тази зала, тази църква да се обзаведе. И ще кажа само слава, слава на Бога. Какво искам да ти кажа с това? Преди това само се молехме, но само с молитви не успяхме да намерим тази зала. Това стана след поста и молитвата. И затова искам да те насърча да постиш и да се молиш. Може година наред да се молиш за дадена нужда и тя да не се осъществи. Знай, че трябва да включиш в твоята молитва и поста и ще видиш чудесата на Бог в твоя живот. Искам по същия начин да покана всеки, който има на сърце, да заповяда тази неделя от 5 часа след обяд на нашите служения в Олерия. Улицата е Вирхен дел Ремедио номер 6, или близо е, в непосредствена близост е до дюнерите в Олерия. Защо те каня? Каня те, защото това място го откри Бог. Това място беше намерено след пост и молитва. Бог назаведе на точното място и на точното време, братко и сестро. Това стана от Бог, не стана от плът и кръв. По-човешки беше невъзможно. И Словото, което Святия Дух ми даде днес, с което ме събуди, беше следното. Елате при мене, всички, които сте отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Това е, което вярвам, че Бог ми каза за теб и за мен. Това ще бъде тази църква за хората, които са отрудени, смачкани от проблеми, болести, демонични натоварвания, атаки, пороци. Тази църква ще бъде един спасителен кораб в тази буря на този свят. Един спасителен кораб, в който ти ще намираш мир, утеха, спокойствие, насърчение, назидания, изобличение, когато трябва, но това ще бъде за твое благословение. В тази църква ти ще намираш изцеление, освобождение, за слава на Бога, защото Бог е силен да го направи и го е обещал. Така че поканям се с твоите приятели, с твоето семейство, с твоите близки и бъди благословен в името на Исус от Назарет. И не само ще бъдеш научен на много истински неща от Божието Слово, но ще бъдеш научен да живееш един живот в святост, един живот истински в Христа Исуса. Защото без святост никой няма да види лицето на Бога. Не само ще бъдеш научен, но ще бъдеш възпитан да живееш по начинът, който Бог
заповядва в Неговото Слово, наречено Библията. Така че бъди благословен в днескашния ден и знай, че те чакаме неделя, тази неделя от 5 часа в Улерия, улица Вирхен дел Ремедио, номер 6. Чао за сега и бъди благословен в името на Исус от Назарет. Амин и амин, скъпи братко и сестро.